Здравейте, здравейте! Пускаме си по едно кафенце и започваме огледа, за да можем да видим кое докъде е стигнало и как се развива всичко в къщата. Тази седмица валя супер много, ние се надявахме на дъжд, но не чак толкова много, защото това пък не ни позволи да си засадим баклата, да си пресеем някои други неща, например магданоза, който може би няма никога да изникне, но ще видим по-нататък. Ще видим морковите как се развиват. Най-вероятно всичко ще иска едно пресяване или до засаждане на семенца, за да може нещичко да ни поникне. Ще видим де, доста валя. Надяваме се да има и малко слънчице, защото само с дъжд няма да стане работата. Та, положението е такова, нищо не можахме да пипнем, но пък имаме време да разгледаме и да се насладим на абсолютно всичко. Имаме ново столче тук. Придобивка, което скоро се здобихме с него, понеже беше на промоция, разбира се, така или иначе го взехме и вече обзавеждаме доста сериозно втория етаж, почти всичко е готово, остава едно канапе, което ще вземем в някакъв момент, но сега не е с приоритет то, ами приоритет са подови настилки на първия етаж и всичко, което трябва да се направи преди мебелировка. Всичко по двора от високо изглежда добре, от малко по-близко сега ще видим как стоят нещата. Тревата расте като луда, тези дъждове и помагат да изниква все повече и повече, но сега ще ви покажа какво друго освен тревата никне. В резултат на всичката вода, която се изсипа, имаме и гъбки. Не знам какви са, но целият двор абсолютно е осеян с тях, без изключения. Цялата полянка е в гъби. Ще видим като се окуси един-два пъти, дали ще изчезнат или ще продължат да се никнат. Може би са някакви гвоздейки или нямам представа какви са тези гъбки. Надали са отровни, но в крайна сметка пък навсякъде е пълно с тях. Ето тук един масив гъбен, който си е намерил местенце и си живурка наред с тръните, които в най-скоро време, само малко да поисъхне, започваме да вадим. Пробваха свекъра и свекървата един инструмент, който се предлага за вадене на тръни и такива плевели, които са с по-дълбоки коренища, но казаха, че към момента въобще не върши кой знае каква работа. Наистина цената му беше атрактивна, но като не става, не става и ще мислим някакви... Той е вътре като пинсета, да кажем, нещо такова, което захваща корена и го изважда докъдето може да се вкара самия инструмент в земята. Да ще мислим някаква алтернатива, която да се направи и да може с него да се вадят тръните, защото и те полудяват от влагата и просто няма насмогване. Тревата като цяло наистина много и харесва този режим на поливане всекидневно, целодневно и по цяла нощ, наистина избоява. Вече втори път окосихме и резултата е малко преди да окосим все едно. Наистина всичко си расте. Цветенцата доста добре се развиват. До градинката, която се оформи, ще довършим с плочки в някакъв момент, когато се уширят пътеките. Съвсем в скоро време планираме малко да спре да вали и да почнем да изливаме бетони. Ще се направи стълбището заедно с уширенията на пътеките и фундамента на беседката. Това ще бъде най-вероятно с едно бъркане, защото трябва да се случат всичките неща наведнъж. Хем ще излезе една идея по-евтино, хем се надяваме, че всичко ще мине по план. Ето ги тук тези лозички, които засадихме. След малко ще ви покажа и отвън до оградата. Ще видим дали ще се хванат. Те са от пръчки директно, което сме урязали от лозите. Направо го наболохме да се вкоренява и да си расте, да се живее. Наистина, наистина се надяваме да стане, да се хванат и да си продължим реда с мини лозето до гаража. Ще се сложат още два кола, които по тях ще се пуснат лозите и ще си стане цяла оградка. Ето тук борчетата ни, които бавно, но славно растат. В някакъв момент вече ще ги засадим в градината, но за сега може би остава или за есента, или за следващата пролет. Ще видим кога, какво ще му дойде времето за съдение. Ето ги и отпред лозичките. Това нещо ще се пусне над вратата, за да може да се стане като един вид арка. Ето и от другата страна. Здравей, котки! Постоянно имаме котки в кадър. Те наистина се радват като дойдем тук, така че ни посрещат и ни изпращат с най-голямо удоволствие. Ето,
това, което заварихме над вратата. По него ще се пуснат лозичките, може би ще се дозаварят няколко пръчки, но в момента остава така, боядисано, направено и си чака реда нещо въобще да се сложи там. Не знаем кога ще пораснат тези лозички, но когато пораснат, пак ще стане чердаче подобно на това от другата страна. Ще опънем тел евентуално, за да може да се хванат и да си растат. Здравей отново, котки! Сега продължаваме малко с една доста по-влажна среда, която ще ви покажа. Тоест ще слезем в мазето, където, разбира се, има резултати от обилните дъждове. И все пак отново протекохме, да нека да слизаме надолу. Та, очакваше се, но в крайна сметка мислихме, че ще бъде една идея по-малко. Вече влага е избила на доста нови места, като ето тук на стълбището. Това нещо не знаем откъде идва, това се пада под гаража някъде. Откъде идва там влага, никой няма представа. Тук в тази стая, където се валеше, отново от нови места. Ние запушихме тази огромна ципнатина, която имаше между пътеката и къщата, но сега започна да избива влага от други места, разбира се. Не е чак толкова отгоре си е сухо, където преди течеше оттам. Сега малко по-надълбоко имаме доста големи течове и локвички по земята. Не, че няма да изсъхне. Естествено, прозорците са отворени през цялото време. Нападащи крила са направени, за да може все пак да се проветрява, а не да се задушава това помещение, защото то е затворено от всякъде и наистина няма как. Ето, тук направо се тече, така че не знаем естествено откъде идва цялата влага, но най-вероятно се събира отдолу под гаража и в някакъв момент ще трябва да слагаме дренажи или пък да пълним с разни субстанции вътре в стените, да се разпробива и да се вкарват разни на силиконова основа или не знаем ние какво трябва да бъде по-точно, но трябва с нещо да се изолира. Тук отдолу под рафта си продължава доста влагата. На тази стена няма, което е доста странно, имайки предвид, че винаги когато вали, вали от тази страна на къщата и отвън самата стена, която ние доста искаме нея да санираме точно, защото е зеленясала една идея повече отколкото трябва. От тази страна пък не тече от никъде, но там пък пътеката е доста по-широка, може би не може да пропие толкова колкото от другата страна, отпред пред къщата, но евентуално там, когато уширим пътеката и се направи малко по-висока и малко по-широка, пак ще спре да се тече от тази страна и остава само проблема с влагата под гаража, която ще видим как ще отстраним. Тук бурканчета, ето ги семената, които сме засяли. Имаме грах, сложили сме си ги в стъклени буркани, за да не мухлясват и да си изникнат. Ето го боба, който дариха ни половин килограм боб. Ще видим колко ще засадим и колко ще наготвим, но в крайна сметка няма да е кой знае колко. Ето я баклата, изглежда си доста добре и наистина е необяснимо защо въобще нищо не изникна, ами направо почна да се разлага, дали влагата й дойде в повече или нещо друго се е случило, нямаме никаква представа, но това е, не изникна. Имаме още малко праз за доизяждане, но ще го изядем, няма къде да отиде, всичко, което е попаднало в мазето, ще бъде изядено. Ето я пак тук влагата по стълбището. Наистина трябва да се справим с този проблем, но в момента е твърде важно да се направи каквото и да било, трябва всичко да изсъхне и вече да започваме да се чудим какво, къде ще правим. Може би като се санира къщата ще бъде една идея по-добре, но няма как да знаем, докато не сме започнали и докато не направим някакъв доста по-сериозен ремонт отвън за изолиране на всичко. Сега излизаме навън, за да видим какво се случва в градината, какво никне, какво не никне и така нататък. Малко е кално, но няма какво да се направи по въпроса. Трябва да огледаме всичко, върви ли, не върви ли и да се настроим за следващата седмица, какво ще ни се случва и дали ще присаждаме нещичко. Тук арпаджика, който засадихме, е пуснал няколко перца, а другия, който бяхме сложили за пера, си върви наистина доста сериозно. Дъжда му харесва и си живее чудесно. Той почти е готов за консумиране, така че съвсем скоро можем да си го включим в менюто
и да си го хапваме. Ето тук имаме мънички листенца. Това е баклата и от 8 огнища, да кажем, имаме изникнала на едно място, което е супер малко. Доста така успоявамостта ни е под критичния минимум, но това е положението. Тук имаме грах, който също не е на всичките гнезда изникнал, но в крайна сметка пак е нещо доста по-добре се развива от баклата. Може би от всичките гнезда на 5-6 има изникнало, което пак е нещо. Наистина сме благодарни, че и това го има. Хинапите доста добре се развиват. Ето го голджиберито, което миналия път подрязах. Малко го попревързах, за да може да се върви като дървенце, а не като храст по земята да влачи. Това също. Ето тази боровинка, която все още е под въпрос дали е истинска боровинка или не, защото тя я посадих последна. Не се поливаше особено често за разлика от другите и доста и хареса очевидно мястото. Може би пък не е боровинка, е някакъв друг храст, който е по-устойчив. Голиите, подрязани, може би скоро ще ровна малко да погледна какво се е случило и дали нещо ще изникне. Другото хинапче не да изникне, ами да изровя някоя голия. Тоест, ето ги арпаджичетата, всичко си расте и си зеленее, най-вече тревата, най-добре се отразява на нея всичко. Скоро трябва да оправим и малинките, но малко наистина да поисъхне, защото не може да се върви, толкова е кално. Дори слънчево е цял ден днес и пак не успява да изсъхне най-горният слой. Ето го бадема, който вече започва да се разлиства. Това е първия, който засадихме миналата година. Въпреки, че и този, който засадихме тази година, след малко ще ви го покажа, се развива и е почнал да си пуска листенца. Малко да си поизчистя обувките, за да може да продължавам нататък. Днес не бяхме подготвени да вършим никаква работа, затова си дойдохме нормално облечени, но това е положението. Ето ги марулките, които се надявах да дръпнат доста повече от този дъжд, но очевидно им трябва повече слънчице и на тях, за да може да се развиват и да си действат. Тръни навсякъде има. Съвсем скоро събираме бойна бригада и започваме да обираме тръни и да се чудим какво да слагаме на тяхно място. Ето го другия бадем. Тук ягодките от миналата година. Те също са доста затревени, но ще ги оплевим малко по-нататък, като се постопли, защото сега има шанс да измръзнат. Тук се очакваше да има магданоз и моркови. Има само репички. Репичките най-добре им се отразява влагата. Ето тук магданоза може би е поникнало някое друго листенце, но на този етап, честно казано, не мога да кажа дали не са някакви плевели това или пък моркови и магданоз. Магданоза като тревичка, така като райграс изглежда като поникне, но е доста рехаво и не мога да реша дали не е някаква трева и се радвам на празно. Тук ще затревяваме този триъгълник около ореха, така или иначе нищо не расте на него, твърде сенчесто е. Та ще направим едно триъгълниче тревичка, за да може от двете страни на пътеката да се обособи, да не бъде така просто някакво изорано пространство, ами да си е красиво. Това е дворчето. Направихме си огледа и следващата седмица продължаваме да бачкаме. Живи и здрави! Всичко най-хубаво на вас и до нови срещи! Чао!